Българските професионални клубове, има доста такива не само в FBET лига, но и във втора професионална лига. Друг е въпросът. Какво е качеството на тези чужденци, които малко ли много изяждат мястото на родните български таланти? Удар сега по посока на българската врата и какво попадение виждаме тук. Не остави никакъв шанс футболиста на Мариупол. След малко ще ви кажа неговото име. Това е Серхи Горбунов. Серхи Горбунов с наистина страхотно попадение в 20-та минута на матча. Мариупол повежда.